На върха на пръстите. На върха на пръстите. Там, където пресечните точки стават писмо. Докосни се до него и ще разбереш посланието към теб. На върха на пръстите. На върха. Човекът с китарата винаги имал какво да каже. От времето на трубадурите та до днес. И както нерядко става, за това, което казва, често се и пати. Защото каквото и да си говорим, думите тежат и имат страшна сила. А изпяти вече стават много страшни. Нека да не разчитат много-много на това, че днес каквото и да говориш, няма кой да те чуе. Има, защото не всичко е пари. Вярно е, че големите революции стават с големи пари. Но замислили сте се какво се случва от малките думи, малките песни и малките бунтове? Глупав е този, който подценява ефекта на снежната топка. А от мен ще кажа, че винаги ще се намери някой да яхне вълната. И тогава, о, тогава ще чуете барда и ще си спомните какво е пял. Та нима не се разправиха с Виктор Хара, нима не трепереха от Висоцки, нима Окуджава не поведе след себе си хиляди. А Боб Дилан? Е, малко ми е тъжно, че нашите бардове не са толкова ангажиращи, но и това може би си има своето обяснение. Този и други въпроси около българските бардове ще осветлим днес. Ще го направим с събеседниците ми, които след малко ще дойдат в студиото. А до тогава ще се опитам да ви покажа един от българските бардове. Ето какво би казал той с тази песен, например. Китарата отново ме спасява от черни мисли и мълчание. Гласа извисен или сподавен, звъни като звънче или камбана, звучи с непредсказуемия ритъм моето сърце и не пропуска да шепне посред грохота на дните, а всяка струна да превръща в спусък. Китарата в затишие ще кресне, в кълчавата гласа си ще слушава. От радост ще заплаче в нежна песен, от мъка ще се смее до забрава. Едва ли друг ще може да я има, без мен ще бъде празна и печална. Тогава нека моята любима да я целуне и да я погали, и ще засвири с пълен глас китарата. Една сълза по струните ще блесне и ще звучи любимата ми песен, в която любовта не се повтаря. Любимата ми песен, в която любовта не се повтаря. Аз съм Анелия Велинова. Аз съм Владислав Кацарски. Ние сме Нели и Влад. И вярваме, че за истината няма прегради. На върха на случая. Винаги за вас. Аз и аз. Нели и Влади. Ето така звучи един български бард
особена порода са бардовете, особена порода са и хората, които работят за тяхното популяризиране. Две момчета тук са ми на гости днес. Томи Йовчев и стария ми приятел Георги Дръмбозов, добре познат на слушателите и гледателите на Радио Бинар. Здравейте, момчета! Добре, здравейте! Ще почерпим за момчетата. Със сигурност не сте момичета, така че... Да. Така че днес чух една ужасна реклама за паркет. Няма да кажа нито кой е паркета, нито кой е рекламир. Правите едно нещо, което е много хубаво. Популяризирате бардовото движение. Кажете малко повече първо за това, да кажем което правите. Къде става това нещо и става дума за фестивал и отколко време се прави този фестивал на бардовете. Ти, Анелия, няма да прекъсна, да се научиш да не ме прекъсваш, аз няма да престана да ти го напомня. Както беше казал стария научител по география. Шегувам се, разбира се, наистина това беше необходимо уточнение. Вероятно, ръководителя на читалището, Том Явчев, той пръв ще има думата. А сега тук пък ще отворим една друга скоба, кое е читалище, нали? И така, да, ще... да. Кълбото ще го разплетем. Няма читалището да е Свети Свети Кирил и Методий, 1924 в Красна Поляна. Фестивала, който организираме, вече за шеста поредна година ще бъде тази година. София Барт Фест. Щастливи сме и се радваме на голям интерес. Даже тази година имаме желанието вече да издадем и първи диск на част от участниците, които са винаги с нас и на които дължим също и популярността си, защото те са едни от най-утвърдените бардове в цялата страна. Идват от различни краища на България, както и софийски бардове. Някои от тях, господин Дръмбозов тук после ще ги изброи, но някои от тях са, мога да кажа, национална гордост като творци въобще. Ние ги представяме и в другото им амплуа като бардове. Така че в Красна Поляна ще бъде земетръса на бардовете. Тези хора, които са свикнали да гледат някои известни, т.е. да четат някои известни поети, ще вземат да научат сега с удивление, че те са и бардове. Така ли да? Определено. Да, да. Даже в книжното тяло имаме желание да сложим по няколко реда за всеки един, защото Митко Христов, който пуснахте като начало, той е и писател, и поет, и драматург, има и превеждане в чужбина негови творби, така че много от участниците ни са наистина така творци в най-общия смисъл на думата и ще могат наистина хората, които дойдат и слушат, присъстват, да разберат много повече за тях и да ги видят от различни страни творчески. Кой кога намери? Вие ли намерихте бардовете или бардовете ви намериха вас? Как стана началото, как се постави? Защото и не сте първия фестивал, но някъде трябваше да си намерят пристан бардовете. Не, не сме първия фестивал. Аз даже имах една теория за фестивалите в преди години, че не е хубаво чак пък толкова много под път и над път фестивали. В крайна сметка преосмислих. Да, и тези фестивали, които наистина са стойност, не остават. Другите са като еднодневки, раждат се, отлитат. Но любовта между двете страни е така взаимна. А това е продължение на нашия фестивал Кръстопът на музите, който е международен фестивал на изкуствата. И това е едно от направленията, които се обособи вече и заживя свой собствен живот, София Барт Фест. Така че оттам е цялата основа и пътя, където тръгна. В следващия момент моя колега и приятел и ваш Георги Дръмбозов
то е свързващото звено пък с пишещите, така че сме много-много тясно свързани всички. След малко ще каже Георги Дръмбозов за тая трансмисия, която осъществява, но като я слушам така, вашето читалище горе-долу някаква дейност като Национален дворец на културата, май. Развива, да, защото... огромно. Скромно каза. Да. Ами, благодаря за оценката. Дори и на шега, но... Само нашето читалище... Ама не е на шега? Да, нашето читалище е едно от двете читалища в България, които организират 4 фестивала годишно. Другото е на колегите ни от Кюстендил. Така че наистина с гордост може да кажем, че ние организираме 4 фестивала и то на ниво. Сега ще бръкна малко по-надълбоко. Да, доискажи се, доискажи се. Ами, Кръстопът на музите тази година беше 12-то издание. 6-та година е лирическия кръстопът на музите, национален конкурс за поезия. 6-та година е София Барт Фест, който е също международен от миналата година. Вече освен България, още две държави участваха изпълнители. От миналата година започнахме Езоп, свободата на роба, който е балкански театрален фестивал на камерните форми за непрофесионалисти. Преди всичко за сатира. Така че също там дойдоха Македония и Сърбия. Пак имаме участие, дори и ние да си ги смятаме, наши съседи и братия. Абе, съседи и братия, ама трябва ги нахраниш, нали? Категорично. Така че и да има къде да това с пари и да има къде да спят, да. И това провокира веднага следващия ми въпрос. Всичкото това си го говорим, това са добри неща, но кой финансира читалище Свети Свети Кирил и Методи? Ами, труден и лесен въпрос. Трудни, че ние трудно намираме спомоществователи. Лесен, че държавата дава субсидирана държавна бройка на равно на всеки един в цялата страна, така че дали е в София субсидираната бройка или е в най-затънтеното селище, парите са едни и същи. От тук нататък... На читалище. Да. От тук нататък вече е въпрос на менеджмент, въпрос на организация, въпрос на хъс, на желание. И така, Кръстопът на музите беше 8 години в културния афиш на столицата. Тогава получавахме някакви пари от общината. После... Не, за хубаво или за лошо решиха, че той не бил чак толкова хубав и спряха да го финансират. Ние пък го продължихме и в момента тази година участниците бяха от 6 държави, над 560 участника в НДК, гала концерта и награждаването. Приобщихме нашия кмет на Красна Поляна, господин Иван Чакъров, и пак му намираме колая, дето се казва. Аз не случайно ви питам за това нещо, защото моите наблюдения за и други читалища са, или едно друго читалище поне, се така драстично се разминава с читалищна дейност, тяхното, а пък се смъкват едни други пари там. Големи, които отиват в под надслова дайте за бедните слепи хора, отиват в джобовете на двама-трима души. Затова ви питах това нещо, защото в края на краищата изкуството е изкуство и то трябва да бъде поддържано. И подкрепяно, да. Какво общо има вашия фестивал с някогашния поки? Поети с китара. Ами нищо общо, честно казано. Единственото, ние във всяка една форма, която правим в нашето читалище, търсим да има някаква
разлика, нещо по-ново, по-различно, по-интересно от всички други, защото не сме измислили топлата вода, нито се стремим към това. Но ето, например, в София Бартфест ние търсим да представим новите творби, новите песни на всички тия творци. Да, това е за нова авторска песен. Да. Така че и диска, който сега подготвяме, голяма част от тях са нови песни записани, а тия, които са по-стари, са по-стари само защото най-новите им песни все още не са записани. Готови са, нали, като творби, но не са минали през студио. Така че ние във всяка една наша форма търсим нещо по-различно, по-интересно, с което и да ги приобщим творците. Защото те намират на наша сцена фактически място изява, за изява на да, новите изява, си творби. Да, да и смея да кажа, че и двете страни не само се обичаме, но сме доволни от всичко това, което се получава. Не случайно всички, които участват, идват с голямо желание и така се разделяме всяка година. Много ме впечатли това, че издадете диск. От диска на Димитър Христов, нашия приятел, още една песен, за да се опитаме да се свържем с... Сега ще ви кажа с кой, след като свърши песента. Това е изненадата за всички онези, които следят това предаване. Нощта дойде като мургава циганка, спалеш поглед и диплен в устан. Съучасно звездите намигаха, а луната се тулеше в свян. Но изгряваха смугли лунички в моите пръсти от тръпния гръб и замрелия вятър се свличаше. После блок с подавена скръб. Разблискани хълма се извиваха в жаден копнеж и припряно по стръмната стълба покатери се пламък от свещ и угасна. За да се разлее в тая циганска матова глеч, завистта на отминати феи ще се втурне в неистова сеч. И тогава ранена нега своя тежък в устан ще върти, пръски кръв
Призорище ме жегват, моя циганко с лунни черти. На върха на справедливостта. На върха на добротата. Нели и Влади. Аз и аз. Верни на себе си. Верни на вас. Година. Това е на върха на пръстите. Би трябвало от другата страна да е Иван Ненков. Иване, чуваме ли се? Да, да, чуваме се. Прекрасно. Здравей. Тук в студиото сме си събрали така една верна дружина. Все хора, които те харесваме. Георги Драмбозов и Томи Йовчев и Нели Велинова. И от нас здравей. Тя е живка. Кажи ми сега какъв е живота на Штореца и след това ще говорим за предстоящия фестивал на бардовете. Ако говорим алегорично, живота на Штореца през зимата се осложнява малко. Направо си говорим категорично, да ти кажа аз. Като в баснята. Но специално този Шторец, за който имате предвид, в момента се чувства добре. И защото винаги има по една изненада за мравката. Очаквах аз, че ще ми сервираш някакъв такъв отговор. Дали хралупа или семенце, има изненада. Няма да... Штореца е страхотна тема, защото аз имах щастието да работя с шторците още когато те бяха 20 годишна група и заедно с Кирил Маричков написахме песента Емблема 20 години по-късно, с която преминаха всички концерти тогава на групата, която беше включена в албума Москетарски марш. Така че аз съм изкушен от този символ за цял живот. Ами ние понеже знаем, че правиш такива неща, затова така леко те пласкаме така. Пласкаме плъзгане с тласкане, нали? Към темата. Да. Иване, смяташ ли, че българските бардове днес не са толкова ангажирани с това, което става? Като че ли, като живота, като че ли някъде граждански мотив малко бяга, нямаш ли такова впечатление? Не, нямам такова впечатление, защото за мен темата е много, много по-широка и много по-многопластова. Тя не е само като вид съпротива с вдигане на юмрук, или както някога се опитвахме, нали, политическите групи, създадени към всяко читалище и към всяко училище, да свалят Пиночет, да подреждат света. Тогава имах така едно разбиране за разликата между авторска песен и политическа песен. Следната констатация, как да го кажа. Значи, ако един човек се появи на една сцена с една китара и направи 20 внушения, това е авторска песен. Ако се появят 20 души с една китара на сцена и не успеят да направят нито едно внушение, това е политическа песен. Тогава няма да питам, имаше ли вдъхновение едно време в фестивала Ален Мак? Просто отговори предварително. Ми не знам, не знам. Няколко пъти се опитвах да стигна до Благоевград, но за мое щастие не успях. Аз сега ще ги питам и момчетата деца тук за този фестивал. Знаете, защо не успях? Защото в една от годините се наложи, бяхме в младежкия дом във Варна и се наложи да изпеем няколко мои песни, срещу нас седна едно жури, което да ме учи как да ги изпея. А да, аз много ги обичах тия журите тогава. Всички са ни учили, ама лошото е, че да ти кажа честно и сега ни учат. Много странно, аз
Тук имах два разказа и едни, както казваше едно време на Стефан Данаилов, имаше едно предаване Стефан Делон, Ален Данаилов, да. И Георги Калоянчев играе Марлон Брандо и той вика: абе, бай, Марлоне, какво става? Той вика: бе, навъдали сте тук едни млади, нямат уважение, нямат нищо. Стреля без да се замисли. Та и аз попаднах на такова едно жури, дето ми обясняваше, че съм бил прекалено бароков, и аз мигах така и викам: бе, каквото и да значи това сега. Нали? За тях бароков беше лошо нещо. Нали? Така, да. Нещо от минало, да, явно от живелица. Не знам, не знам. Аз съм, да, благодарен съм на всички журита и на всички оценки през годините, които ми дадаха, защото част от тях ме амбицираха, а друга част ме нахъсиха да напук на нещата. Само да си, малко балкански и над. Само да си представим обаче такива като нас, такива твърдаци, общо взето издържаме, ама да си представим за тези, които се повлияват от такива неща и знаеш колко писатели са убили така тия неща. Да, да, трудно им е. Да не говорим в исторически план, нали, за българските млади автори, които си отидаха толкова рано. Стой на линия сега да питам момчетата аз за годините на Ален Мак, защото не ще да е всичко чак толкова било лошо, бе, момчета. Аз си мисля, че колкото и да е назорено, е имало все пак, имаше някакви попадения, имаше една група Леги Артист, например, изпя една страхотна песен на Веселин Ханчев, Балада за човека. Много, много хубаво. И аранжимент, и текст там влязаха идеално, според мен. Не, ето, Георги, върви ли си вдъхновението с човека, независимо от епохата? Естествено. Ален Мак си изиграл своята роля за политическата конюнктура, в която сме се намирали тогава. Той по някакъв начин е отворил някакво кранче, за да излезе напрежението у младите хора. Е, други въпрос е, че разни кръщавки имаше и че всичко беше посветено, както каза Иван Ненков, на, да, да, на работа с политика. Хвалянето на Пиночет е много едностранно. Да. Да. Че Гевара няма го пипате, защото... Не, шегуваме се, дали, за да не казваме... Вдъхновението си е вдъхновение, независимо от политическата конюнктура. Независимо от темата и от ограничаването на тунела. Даже колкото по-ограничават, по-добре пишеш. Ето Иван, нали, каза, че... Да. Иване, можеш ли сега да седнеш и да напишеш едно стихотворение, което да поведе на бунт? Заспалия български народ, който сега беден, безпризорен, живее без правителство. Не, няма да мога. Най-вероятно, защото не са успели такива големи имена в селени, които познавах аз и които си отидоха вече. Едва ли с песен могат да станат тези неща. Те с действията си може да ни накарат да стигнат. Песента може да променя само, може би, индивидуално човека отвътре. Тя катализира нещата. Е, добре, ама да, защо тогава, да, защо тогава така се разправиха с Виктор Хара, да кажа? Аз пак да се върна на моето си. За чили да стане това. Ама да, не е защото... Тя болката няма цвят. И, защо? Защото хората на изкуството винаги са вървяли крачка напред. Ако не и светлинни години пред политиците. Аз много жадувам да дойде такова време да кажат, че, нали, еди кой си политик е дребен, живял по времето на Пламен Ставрев, примерно. Не, то става това, нали, в исторически план тези неща стават, да, но може би... Ами, така ще бъде и по времето на, нали, живял по времето на Виктор Хара, да. Може би трябва да се вслушват повече в поетите. А не в това, което правят платени социолози, примерно, или политолози. Аз най-чисто сърдечно искам да си призная, че на мен Владимир Висоцки ми промени живота, така че... И въздействие, което продължава и след човека. И той, че... и Булат Окуджава, да. Да. От хората, от които, да, нашите бардове се учат. Сега ще те видим и на фестивала като бард. Тоест ти... Ами да, да. Мисля, че няма да представя нова песен, но това, което ще направя, най-вероятно няма да сте го чували, защото аз работя в различни жанрове и пея
нещата си в зависимост от настроението, в което се появя, в зависимост от това дали има камери или няма камери, когато са свързани с авторски права, например. И е такива едни детайли ме ориентират и насочват какво точно да се появя в момента пред публика. Ние се опитаме да го огласим всичко това нещо, да, защото аз си признавам, че като Барт ти не си ми толкова известен, колкото като другото ти амплуа. Да. Сами или с оркестър? Не, там сте два. Ами защото сега има една тенденция, да, в която се прави музиката, нали, в студио с оркестър и... Значи, ние извървяхме пътя към тази тенденция, защото, например, песента на Гриша Трифонов и Иван Валев «Лятото» се пееше в бардовските среди още през 80-те години. А после малко преди това един друг бард, Евгений Бенов, беше направил друга музика по същото стихотворение. Тя пък е изпята, ще се изненадате, но от Живко Колев. Даже има на малка грамофонна плоча. О, Живко Колев съм го чувал аз. Но тебе не съм те чувал. Живко съм го чувал. Но всичко това оставаше в едни затворени среди, докато песента не се появи на фестивала Бургас и морето през 2001 година. Тогава с малко помощ от нашите приятели, както казват Beatles, Пламен Ставрев и Гриша Трифонов стигнаха до Бургас и морето с един по-различен аранжимент и оттам тази песен заживя нов живот. Така и с много от песните на Асен Масларски, така и с част от моите песни, които по-късно, може би поп-сцената им подейства като ракета-носител. Да, сега разбрах. Значи лятото се пренасяш в Бургас за Бургас и морето, зимата идваш тук за бардовския фестивал. И искам да ви кажа една новина. Аз се чух по едно от радиата, няма да споменавам кое, но миналата година бях на един прекрасен бардовски фестивал в Сърбия, в Белград, и за три дни имах 4 участия на 4 сцени различни, като първата сцена беше техния дом на Съюза на сръбските писатели. А тази година, пак като представител на България, отиде едно момиче, което се казва Лили Друмева. Вие знаете. Знаем Лили Друмева, да. Тя е много Лили Друмева се запозна с организаторите на този фестивал, както и аз миналата година се запознах, разбира се. Техният организатор се казва Милдрак Якшич. Той ще гостува тук като бард в София и на 8 март Лили Друмева замисля Бардфест, обаче само с изпълнители моми. Много хубаво, това е много хубаво. Страхотно, добре. Страхотно. Но тъй като фестивалът ще бъде в две вечери, на самия 8 март ще пеят жените, а на 9 март ще пеят мъжете, които да поздравят дамите в областта на изпятата. Е, да, защото на 8 март това е празника на мъжете. Те празнуват тогава, нали, основно. На 9 март, ако са трезви, ще пеят. Да, ако са трезви, ще пеят. Да. Така че ще има още един бардфест в София. Нека. Дано да се получи, защото колкото повече, толкова повече. Разбира се. Много е хубаво да има повече такива неща, защото празниците са като прозорците, както си казвам. И цитираш Мечопух, Иване. Да, да. Да. Добре, аз ти благодаря за това, включване. С удоволствие ще чакаме да видим какво ще покаже фестивала и особено твоето явяване там. Благодаря. Аз мисля, че участието на всеки там ще бъде ценно, защото през годините ние малко понамаляхме и сега нашата мисия е да пеем песните на приятелите, които вече се тръгнаха. За да им даваме нов живот и за да не се забравя това, което е направено с дума и нота. Така, Иван Ненков за Да върха на пръстите. Колко души ще участват, момчета, на фестивала? Или това колко очаквате? Знаете, вече са определени, които ще участват. Бардфеста 2016, както вече се спомена, за авторска бардова песен.
за нова авторска бардова песен, но както каза Иван, не пречи да си припомним и някои авторски песни на хора, които напуснаха нашите редици. Да. Поканени се ще участват, много от тях са по традиция вече за шести път, Хайгашот Агасян, който е в основата на този фестивал преди 6 години, Иван Ненков, както разбрахте, дует Шаша, тук Томи ще каже как се казваха момичето и момчето, много са добри, те са негово откритие. Гери и Цвъри. Гери и Цвъри. Цвъри. Цвъри Сирише, ако е същия при вашето, да, много невероятно. Съхотен китарист, да. Ще го видим. Славимир Генчев, Светлана Йонкова, Димитър Христов го чухме вече, Геновева Цандева от Пловдив с нейното момче съпорвот от София. С една, един друг дует от Бургас. Ние се постарахме да поканим и такива градове, които правят по-крупни фестивали, бардфестове. Светлана и Атанас Георгиеви от Бургас и едно откритие също ново, ще го проверим на 14 декември, Красимир Кунчев от София. Който доста социални текстове има, да, такива ангажирани. Съвременни, ангажирани. Те, да, по принцип са си изпратили вече по две песни, ние ги включваме в... Минават, разбира се, преглед. Преселекция, да. Селекция има. Много ли получавате на заявките от части? В интерес на истината не държим на количеството. Затова и Георги Драмбозов каза и селекции. Те слушаме, преценяме. Не е номера дадем просто сцена и изява на нещо, което поне според нас. Не, ние си позволяваме, защото в края краща ние сме организатори, така че можем да си позволим, да, нашите критерии да бъдат съблюдавани. Разбира се, аз затова ви питах дали получавате много заявки за участие, за да си представим какво се случва, когато започва пресяването, защото... Ами все повече въпреки почват. Всичко, да, извинявай, въпреки всичко, спомням си на преди един бардфест, имаше 3-4 човека, които са дошли и тъй като се носеха китари момчетата, дадохме им думата, двамата от тях ставаха тогава. Но не всички стават. Просто им провизират. Извън програмата. Извън селекцията. Да. Дадохме им думата, защото не е удобно да ги връщаш. Ясно. И тук се родиха няколко идеи, че може на няколко сцени вече да се разпрострете. Гледам, да, че дуети вървите към някаква нова форма дуети. Основното, с което искаме да се различаваме от всички останали и да бъдем по-интересни, разбира се, това е нова авторска песен. Да, и ясно. И по този начин ще ги класираме хората. Момчета, до година и аз ще се кандидатирам за участие. Вие няма да ме одобрите, защото аз като викна да запея с космоса треперием, аз ще се изхитра, ще си дам песента на някой друг да я изпея. Защото... Единият вариант е така, другия вариант е в студиото всичко ще бъде миксирано така, както трябва. Монтирано и направено, изгладено, така че да. Защото, да, така е, така е. Иначе аз преди няколко месеца моята дъщеря ми зададе един много странен въпрос. Тате, аз до сега тебе не съм те чувала как пееш. Детето ме чу. Ама като ме чу, влезе в надвис. Така че, ако искате да знаете, не пее чак толкова лошо. Този бардфест е всъщност, той вече Томи Йовчев каза, то е продължение, но то е и част от този огромен фестивал, да, Кръстопът на музите, който правим вече 13 години и който, да, е фактически фестивал на изкуствата. Да, защото и детско изкуство. Не го заключаваме от тук до тук. Да. Всичко има. Е, ние затова и самото заглавие, аз съвмъквам... Девет музите всъщност. Да. Че е кръстопът на музите, защото и България, и София е исторически и културен кръстопът, и музите са девет, ние сме обхванали съвсем малко, така че самия фестивал има възможност да расте... Ема не, докато го докарате до девете музи... Именно. Аз мисля, че това трябва да ви е амбицията, без да се шегувам. Това съвсем сериозно го казвам. Еми... И ние с такава амбиция сме го заложили още в самото име на фестивала, но живот и здраве.
Вие, за жалост, екипа, не става какъв така. Е екипа? Творчески или творци ли са? Творчески екип. В смисъл творци са всичките, които работят? Тази година, не от миналата, вече сме привлекли наши колеги съмишленици, арт компания Нови звезди, които също много-много помагат и са в основата вече на все по-големите успехи, които получаваме, на все по-големите контакти, защото вие знаете, това е една огромна организаторска работа, международните дейности, логистика, техника. Само който не организирал фестивал, да. Само той не знае как му става главата на шиник. А се вижда само гала концерта, да. В НДК, всеки излиза, взима микрофончето, пее две минутки песен, защото там са отрязани, за да дадем възможност на повече хора от лауреатите, от наградените да участват. Така че вижда се само фасадата, а иначе огромния организационен труд не се вижда, но нас пък това не е в кръвта и това не стимулира. Да, като го видиш, този продукт реализиран, той оправдава всичко това, което си изстрадал и си и те измъчва. Да, но не случайно Министерство на културата тази година не даде патронаж вече. Защото прецениха, че наистина нивото е достатъчно високо, за да можем да обявим, че фестивалът е под патронажа на Министерство на културата. А на това отгоре имаме още една цел, която ми афишираме много, но тя е една от основните цели – да откриваме млади дарования. Категорично. Във всички видове изкуства, не само в бардова песен или пък фолклор или нещо друго. А то всъщност, да ви кажа честно, момчета, там някъде е смисъла на всичко това, защото ако не направиш базата отдолу, каква надстройка ще има после? Тук, ако тези... Аз с огромно удоволствие гледам по читалищата тия школички, детски, дето се организират. Това е страхотно, защото тия дечица бавно и полека ще се запалят... И което е качествено, ще отиде нагоре. Как се прави читалище днес, господин Йовчев? Много трудно, защото и за жалост самата... Това е български феномен и той като че ли не оцелял, ама напоследък май нещо... Лошото е друго. Центрове. Всички политици и всички държавници, доколкото може да се каже държавници, като излезат в чужбина, се пъчат, хвалят и рекламират читалището като... Първообраз на гражданското общество. Да. Така го нарече Антони Вавиджаланте преди. Само, че това е когато са навън. Като се приберат и забравят. Така че читалищата въобще са оставени на доизживяване, за жалост. И ако не са колеги, които живеят с идеята, възрожденската идея на читалищата, много трудно се оцелява. Имам един колега тук, който за съжаление казва: не дейте да... Това е, не е хубаво направено. Не виждаш ли, че е ниво читалище? Става ми много неприятно, когато българина вкарва в думата, в израза ниво читалище, негативизъм. Това е нещо, което съхранява и е съхранил българската култура. Още една песен ви предлагам да чуем. Тя е на моя приятел Ивайло Диманов, под Брахсия. Направи една много впечатляваща програма, Ивайло. От тази програма една песен, един от българските, добрите български бардове, Ивайло Диманов. Есента е
избягал каторжник с разкъсани дрехи. Есента е изложбена зала за слепи деца. И последната моя надежда за слънчице взеха я. Мръсните облаци, тия бирници с алчни сърца. Няма нищо по-тъжно от мъртвите есенни плажове. Даже гларусът хукна към топлите южни страни. Острият вятър рисува по пясъка лунни пейзажи. А морето е стара конюшня за морни вълни. Аз седя върху мокрия пясък с бутилка шампанско. Колко път извървях, а не стигнах до Божия храм. Тази нощ ще нападна с оръжие градската банка. И с парите ще купя приятел, любима и брат. Тази нощ ще нападна с оръжие градската банка. И с парите ще купя приятел, любима и брат. Есента ме поглежда с насмешка и тръгва нататък. Есента е красавица, мургава с черни коси. Отведи ме от тук, моя хубава циганко, ето ръката ми. Отведи ме от тук и душата ми грешна спаси. Отведи ме от тук, моя хубава циганко, ето ръката ми. Отведи ме от тук и душата ми грешна спаси. Всичко е в ръцете ти. Всичко е в теб. Ако повярваш в себе си. Ако повярваш. На върха на пръстите. На върха. На върха на пръстите. На върха. Томи Явчев и Георги Драмбозов са тук в на върха на пръстите. Говорим си за предстоящия фестивал на бардовете, който ще се проведе в читалище Свети Свети Кирил и Методи. Красна поляна. Някак поет да ни е на гости, да не стане дума за да е едно стихотворение. Макар и организатор. Това не те ли убива музата, бе, господин Драмбозов? Не. Всичките тия организации. Защото мен ме зарежда много. Аз като тръгна да организирам неща... Непрекъснато. Даже си мисля, че ако не върши такава работа, няма да мога да пише, сигурно. Бог знае. Не дей така да си мислиш. Дай да чуем едно стихотворение, а след това ще опитаме да изберем и Хайгашо Тагасян. Десетина минутки ни останаха. Толкова, колкото да го чуем и него. Този голям фестивал, който правим ежегодно, се нарича Къстопът на музите международния. Директор му е Томи тук, който е при мене. И имам едно стихотворение в моята книга, посветено на този фестивал и на неговия артистичен директор. Оправи се връзката. Да, има камери, трябва да... Кръстопът на музите. Те тръгнаха от извора Касталия, от Хипокрена, Китерон и Хеликон. Предвожда ги роденият от светлината, будителят на вдъхновението, Аполон.
В сърцето на средец и на Европа артист, танцорка, музикант, поет и бард. И даже моя кон, Пегас, отвънка тропа, скупито прокопава извор, фоня, булевард. Възкръсва арта в дланите на Витуша. В една полянка, красна, с момини сълзи. На този кръстопът днес песнички се пишат, с тях да изгряват утре нови музи и звезди. На този кръстопът седи Хораций. За 21 век е песента. Склоних глава пред всички искрени овации. Пречупих с гняв отровните стрели на завеста. Пречупи ли ги, Томи? Чудесно. Обединили всички бардове. Не, не, това за отровните стрели на завистта си струва да поговорим малко, защото как се казва, един работи като пчеличка, друг тара-тара като мечка. Как мечо нали? Отново. Много ми е тъжно, като наблюдавам такива явления. Даже днес си говорихме за това, че има там едни европейски пари, за които започва едно състезание, кой да излъже повече. Да, за да ги вземе. И на времето Радой Ралин беше казал, сега ще се опитам да си го спомня, смущават ме едни въпроси, парливи и дръзки, как живеят, дишат и се размножават хората, които нямат връзки. Е сега тия, дето нямат европейски пари, не могат да се доберат до европейски пари и до проекти, как живеят тия хора? Аз не мога да разбера. И обаче, какво ще стане, когато европейските проекти спрат? Е, тогава ми кажете какво ще стане. Ще видим тогава какво. Затова не разчитаме чак толкова много. Работим по проекти. Ето, аз ви казах, сега реализираме проект за достъпна архитектурна среда на нашето читалище. Но това е агенцията към агенцията за хората с увреждания. Не е европейски пари, така че ние на тях не очакваме. Ние работим просто и това е. А наистина трябва да има такива начини за хората да могат да стигат до мястото, което би им дало удовлетворение за душата болна, както казвам аз. Хай го ли имаме оттатък? Да. Хайгашот Агасян трябва да от другата страна на линията. Здравейте, господин Агасян. О, здравейте. Да, тук съм. Ами, събрали сме се тук едни хора и си говорим за бъдещия фестивал на бардовете, който ще се проведе в читалище Свети Св. Кирил и Методи. А вие имате основен пръст там в цялата история? Не, основен не. Имат организаторите. Мой приятел Томи Йовчев. Ето го тук от дясната ми страна, Томи Йовчев. Прекрасни хора, които аз много обичам, много уважавам. И това е прекрасен повод да се съберат талантливи поети, музиканти, да си споделят така чувствата, емоциите, защото писането е едно докосване до световната хармония горе някъде, небесата. Това че велико нещо. Така щастлив съм. Толкова години си с един от най-големите български бардове на Дялко Йорданов. Какво ви точно промени така това? Как ви? Аз съм щастлив човек, защото до себе си имам един изключителен човек, като човек, личност и голям поет, драматург, всичко, което е събрано в него като качества и режисьор и така нататък. Така че да се пише по стойностна поезия, качествена, мелодична поезия, от една страна е лесно, защото самата музика на поезията те води, но от друга страна изключително отговорно нещо, за да може един човек, музикант, да облече тези стихове с достойна музика. Това е всъщност най-важното нещо. Човек да си каже, който слуша отстрани, да си каже, бре, ма как са се родили така заедно? То звучи, все едно са се появили в един и същи момент. Поезията и музиката. Вероятно на времето това е било едно изкуство, древността, Омир Епел, Илиадата, така поне е разделена на песни. Така че, ето това се стремим всички, да стигнем това съвършенство. Поезия и музика в едно. Иван Ненков направи едно много интересно разграничение за
един човек с китара и 20 послания и 20 човеки с китара и никакво послание. Късно се свързахме с вас, но да ни кажете театрална песен и бардова песен, като май се попаднахме на специалиста. Можем ли да ги разграничим тия неща? Театъра, разбира се, театралната песен е такава, която специално трябва някакси да допринесе за за сценичната емоция, за всичко това, което се преживява като сюжет. Докато бардовата песен има случаи, когато и театралната песен има свой собствен живот. И има извън спектакъла, има свой си живот, който остава. Но това е много рядко. Много, много рядко. Докато бардовата песен е по-скоро една много лична изповед, такава каквато в една компания в един момент човек казва, бе, я сподели това, което си написал. И той си има наистина свой собствен живот и докосва хората по друг начин. За мен театралната песен е специфична, такава каквато не всякога може да се изпее извън спектакъла, извън контекста на даденото произведение. Благодаря ви много за това включване. Ще се видим на фестивала и надявам се, че тогава ще имаме много повече време да си говорим. И живот и здраве, да, с удоволствие, успех на всички ваши начинания. Благодаря. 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 Момчета, остана да кажем само още малко дата, час и какво да си носим на фестивал. Да поканите хората, да. Господин Йовчев. 14 декември. Сряда. Сряда. 18 часа. Да заповядат всички столичани и гости на София. Ще бъдат много, много приятно изненадани от изпълненията на едни от най-добрите бардове, на едни от най-талантливите творци. Къде се случва това нещо? Булевард Възкресение в Красна Поляна, читалище Свети Свети Кирил и Методия. Възкресение 64, читалището. И както се казва, който питате в Красна Поляна, ще ви каже къде е читалище. Да. Публиката ще участва ли като жури? Тоест тя ще е по някакъв начин. Тя ще има единствено само и само вдъхновяваща функция. Вдъхновяваща, да, и работата и ще бъде само да се наслаждава. Нищо друго. И да ръкопляска. По силата на ръкопляскането ще разберем. Георги Драмбозов, Томи Йовчев, Анелия Велинова, Владислав Кацарски, Данчо и Весто. Това бяха хората, които днес работиха за вас. Какво свършихме, ще видим в близките 100 години, защото това предаване най-малко толкова ще живее. За нас беше чест. Останете с Радио Бинар. На върха на пръстите. На върха на пръстите. Там, където пресечните точки стават писмо. Докосни се до него и ще разбереш посланието към теб. На върха на пръстите. На върха.